Сега разговор по темите от вестниците с Антоанета Цонева, председател на Институт за развитие на публичната среда. Здрасти. Добро утро. Откъде? Откъде? Ами, челото на сега. Ако искаш, ГЕРБ получи карт бланш да се прави на благотворител с бюджетни пари. Тук се поставя един съществен въпрос. Филантропията дали е присъща за партиите дейност. В България този разговор не е воден никога сериозно. Спомняте си, че преди време, преди изборите, когато ГЕРБ прие промени, които ограничиха лимитите за лечение на деца в чужбина, тогава избухна голям скандал, огромно недоволство и ГЕРБ, за да неутрализират тази реакция, дариха тогава 1 200 000 на фонда пак от бюджетната субсидия. Сега имаме вариант, в който... Или поне тогава нямаше такъв скандал с това, че се забранява според закон за политическите партии да се дарява от бюджетна субсидия. Извинявам се. Ето, 1 200 000 от субсидията тогава за Държавния фонд за трансплантации. Тогава са дарени. Сега разговорът стана толкова сериозен, защото Сметната палата излиза със становище, според което становище партиите могат от своята субсидия да даряват на неправителствени организации в обществена полза, на хора в нужда, при бедствия и така нататък. В този смисъл ГЕРБ вчера го показаха в парламента и казаха сега на всички останали партии, да бъркат джобовете вие сте наред. Въпросът е много сериозен. Дали партиите могат да се занимават с благотворителност и да прехвърлят средства, например, към NGO-та. А защо не? Ще ви кажа няколко съображения, които трябва да бъдат обмислени. Дълго време и вие тук се опитвате да установите по какъв начин държавната субсидия, която независимите пренасочват към ГЕРБ чрез подписване на декларации за принадлежност, по какъв начин се насочва към тях. Ето сега, след това писмо, ако вече е широко отворена вратата, да се субсидията да се дава към неправителствени организации. Като дарение на организации, които са обосновали и защитили пред ГЕРБ своята нужда. Питам аз, макар че такава хипотеза много дълго време вече съществува, че всъщност именно по този начин определени депутати успяват да върнат към себе си субсидията. Сега вече, след това становище на върховния орган, който упражнява контрол по разходването на средства с бюджетен происход, това вече ще бъде, по никакъв начин няма да бъде проблем. Искам да добавя още нещо. Как ще стане зад тази неправителствена организация? Трябва да стои въпросния независим депутат. Вие как ще го установите? Аз съм независим депутат и ви казвам, тази организация има големи нужди. Моля, не сочете към нея, примерно, дарете и 50 000 лева. Оттам нататък вече какво се случва между него и организацията е нещо трето, което няма как да коментираме, без изобщо да вменявам, че неправителствените организации, към която и аз принадлежа, са някакъв инструмент за незаконно изразходване на средства. Просто обяснявам тази хипотеза, която съществуваше. Миналата седмица Wall Street Journal имаше един много интересен материал за филантропите в Америка. Значи това са хора, които са милиарди на практика се насочват за благотворителност и основният въпрос, който вестника задаваше, беше: знаете ли имената на тези хора? И знаете ли какво се оказва? Че в топ 10 са имена на хора, които изобщо не са известни в щатите. Това са хора, които изкарват своите пари чрез бизнес, даряват, развиват огромна благотворителност, но те не са по шумните партита, те не са по телевизиите. Тоест, каква моята мисъл? Благотворителността и филантропията е нещо, което е личен акт. То не е шумно, то не е показно, то е дълбоко осъзната необходимост да дариш на общността. Точно поради тази причина, когато партиите... Дядото дава 10 000 лева. Ама от пенсията си. Примерно, няма за... Но въпросът е, че пак е шумно. Когато партии започнат преди избори и в ситуация като трагедията с Бисер, не оспорвам необходимостта там да се насочват средства, за да се благоустрои това място и да се подобри състоянието на тези хора. Изобщо не е такъв разговор. Въпросът е следния. Дали ако има дефицити в правителствени политики,
за които се харчат държавни пари, като сигурността на напоителните системи, язовирите и каскадите. Ние запълваме тази дупка. Ние през държавната субсидия, която пак е от данъците на избирателите, може политическите партии да запълват и да компенсират тези дефицити, обаче през актове вече на Но само имиджово се запълват тези дефицити. Точно поради тази причина е спора, популистки ли е този акт и как ще се действа от тук нататък. ГЕРБ ще бъдат изправени пред много сложна ситуация, защото само си представете. Всички знаят, че те имат 20 милиона субсидия на годишна база. От тук нататък всяко искане за дарение е легитимно към тях. Те трябва да изработят някакви много ясни правила, какви са приоритетите, кого ще подкрепят, как това ще се случи. Само, че повечето хора казват популизъм, не популизъм, нещо хубаво са направили. Аз не оспорвам това, че има нужда от подкрепа, но в момента говорим за правилата. Кажете ми, това са 1 милион лева. Кой ще ги управлява? Благотворителен фонд, към който ще бъдат насочени. Кой стои от другата страна на този договор? Едва ли е кметството в Бисер? Защото 1 милион е сериозна сума. За да стигнат до нуждите на тия хора, за да хората да бъдат изкарани наистина от фургоните, за да се случи това, което трябва да се случи, 1 милион трябва да бъде управляван по един ефективен, прозрачен и отчетен начин. За тия пари може да се построи цяло ново село. Не Плюс знам, 300 хиляди от БЧК, които бяха събрани само за трябва да има отговор на тези въпроси. Могат ли партиите да се занимават с филантропия? Или партиите трябва да се занимават с генериране на експертиза, за да правят политики? И да могат да... Кой да отговори на тези въпроси? Парламента с нов закон за политическите партии? Парламента едва ли ще отговори много бързо, защото мнозинството не е заинтересовано. В закон за политическите партии много ясно е записано те откъде генерират средства и как ги разходват. Аз бих предложила нещо съвсем просто, ако ще трябва да се развиват нещата в тази посока. Нека партиите ако ще даряват и ще влизат в филантропския сектор, те да имат право да правят това само чрез средствата, които генерират последният начин. Членски внос, дарения, приходи от тяхните недвижими имоти, с които разполагат, и някакъв друг тип дейност, която им носи приходи, има определени ограничения, издателства, не чрез държавната субсидия. Тоест, да се ограничи кръга от приходи, чийто размер можеш да насочиш вече към определена благотворителна дейност. Смятам, че това е разумно, за да не се използват бюджетни в крайна сметка средства, за да се прави една или друга кампания. Аз питам, например, ако сега пред ГЕРБ се яви търговското дружество Напоителни системи и каже, на мен ми трябват 3 до 5 милиона, за да мога да реконструирам и да укрепя язовирите и дигите, какво прави ГЕРБ? Ще даде ли тези пари от държавната субсидия на дружеството? Което в един... Затова е важно да има правила. Затова е важно правилата да се прилагат нееднозначно, за да може да има доверие в този принцип. Не, или другото, явно просто парите, които се получават като бюджетна субсидия за партиите, са твърде много. Това е друг разговор. Дали са твърде много или трябва да се формират на някакъв друг принцип? Да речем, в други държави... Да кажем на хората сега какъв е принципа, да припомним. Всеки, който пуска бюлетинка... За всеки глас средно по 12 лева на годишна база. Беше преди. Сега би трябвало да е повече, защото се увеличава минималната работна заплата. За да се пресметне лесно, представете си, че става въпрос за долу-горе за 12 лева. Значи има и други принципи за формиране на държавна субсидия. Например, с прагове. Когато изкараш до определен брой гласове, получаваш на този принцип. След като минеш този праг, има някакви скали, по които се образува, за да няма толкова големи диспропорции, много силните партии да разполагат с много ресурси, партии, които имат по-ограничено влияние да имат малко възможности да се развиват, и то така големите по-големи, малките все по-малки. И друго има. Има и принципи в чуждото законодателство, които се прилагат и се действат така. Когато искаш да оползотвориш държавната субсидия, ти представяш пред този, който държавата в случая ти дава субсидията, какво си направил, и тя ти ги възстановява. Тоест, ти си направил определени неща,
ясен е крайния брой единици, за които си ги извършил и тогава... Сега това прави партията на независимите депутати, които... Не, и още нещо има. За всеки един привлечен лев, примерно, както говорихме от дарения за партията, да получава 1 лев от държавата. Тоест да има усилия от страна на партиите да се свързват със своите избиратели през малките дарения. Нали разбирате? Ако си докарал 1000 лева от дарения, държавата ще ти даде 1000 лева. Добре, да минем към друга тема. Каква друга тема? Брюксел разследва България заради корпоративна банка Чело. Слагаме условието тук. Това е вестник Труд. Да, това е войната между двете групировки медийни в момента. Затова тук има Чело, а пък в... Тук има Чело за Цветан Василев. А пък тук няма Чело, нито в вестник Телеграф също. Така че, нали, да сме обективни тук... Както ми подсказват, очаквайте утре. Да, може би това ще бъде отговор. Утрешния вестник. В България се говори за това, че всъщност действайки така, картелирайки медийната среда, средствата за масова информация започват да се превръщат в инструменти на влияние и престават да бъдат истински средства за информиране на публиката. Но така или иначе писмото на Брюксел е факт. Какво казва? Там се иска отговор на 13 въпроса, като 2 от въпросите са с особена тежест и с особено внимание. Това са въпроси 3 и 10, доколкото си спомням. Така, във ваше становище от 28 септември, това е 3-ти въпрос, вие посочвате, че предприятията са депозирали средствата си въз основа на открит конкурс. Моля, приложете доказателства, че е имало такива търгове, описание на процедурите, участниците и резултатите, за начина, по който са... как е избрана всъщност корпоративна. Имало ли открит конкурс или не, за да привлече тя този ресурс от търговските дружества? За толкова много пари държавни, от държавни фирми да са в тази банка. Това е 3. Да се обоснове кога и как е проведен този конкурс. И 10-тия въпрос. Дайте ни информация за борда на директорите и надзорния съвет на държавните дружества, за които става въпрос. Как са избрани членовете им? Колко от тях са представители на съответните министри? Това ме навежда на още една друга мисъл. Как се избират бордовете? Кой отива в тези бордове на търговските дружества? Миналата седмица дълго време част от медиите се занимаваха с въпроса кой оглавява борда на напоителни системи. Оказа се, че това е човек, който първо, понеже блога, за който ви казах предния път, Отворен парламент, се занимавахме няколко дни с този въпрос. На нашето запитване до прес-службата на Министерство на земеделието, те ни изпратиха биографията на този човек, в която беше записано, че той е съветник на министъра. В последствие след 2 дни излезе информация, че това е грешка и някой от служителите е сбъркал. Така. Но Георги Харизанов така или иначе е председател на борда на напоителни системи, борд, който се състои от 3 души. И още стои неизяснен на въпроса защо точно той, който няма ценз за това и неговия професионален бекграунд изобщо не е свързан с тази област, точно той е в този борд и не само оглавява тази структура. Тоест, кой и как управлява търговски дружества, чието принципал е държавата, е въпрос, който виждаме, че и тук стои на внимание, за да може това търговско дружество да реши къде да насочи своите авуари, в коя банка. Тук става въпрос за вериги на политическа корупция. Всъщност, зад тези въпроси се крие именно такъв сюжет. Политически активисти влизат в бордовете на търговски дружества. Те взимат глобално решенията за развитие на дружеството и определени въпроси, за които има чувствителност, като например това, как ще бъде управляван финансовия ресурс и кои ще бъдат обслужващите банки на тези дружества. Ако това става без прозрачни конкурси и ако става само на базата на политическата лоялност на тези хора в бордовете и тяхната лоялност към други по-големи икономически играчи, тогава говорим за неефективност. Банките купуват медии, медиите затварят цикъла, се връщат отново към... Да, след което пък излиза ГЕРБ и казва, ние даряваме 1 милион.
През цялото време тази сутрин говорим за правилата на играта. Само правилата, ясни, еднозначни, прилагани по един и същи начин спрямо всички, могат да генерират доверие за това как и по какъв начин нашите данъци се харчат. У кого обаче? У кого? По хората, които... Защото генерира доверие, заглавието, имаме проблем, бъркаме от субсидията, която е много голяма и е наша, и я даваме на хората. Това решава ли проблема? Не решава проблема, обаче генерира доверие. За масата, за хората. До кой момент? До следващата трагедия, когато какво ще направим тогава? Ще извадим отново 1 милион. Системен проблем не може да бъде решаван с такива средства. И пак повтарям. Започнаха проверки по язовирите, отидоха, източиха там този язовир. Не, това е друго. Говорим за даренията. Да. И дали това е начин, защото аз виждам, че примерно преса призовава всички популисти къде сте, партиите трябва да действат. Така ги изчетох и аз. Сега и с пресата. Ясно е, закон за политическите партии трябва да бъде преосмислен в тази му част. И в него има и друга тема. 2/3. Прословутите 2/3. 2/3 и следващия път. За които говорихме при теб. Които те изкарват... Отново няма правила. Преди 1 година имаше клетви, как тия 2/3 има работна група, която ще се занимае с този въпрос, по какъв начин, как. В същото време имаме съобщение, депутатите си замразяват заплатите. Да, обаче 2/3... Никой не ги замразява. Никой не е решил по какъв начин отчетно и прозрачно да се изразходват. Добре, трябва да свършваме. Благодаря ти. Беше ми интересно. Останете с нас. Очаквайте още как недостроен мост в Криводол може да стане причина част от града да бъде наводнен.